стой слушай. Да кажа от началото, за тази песен трябва да минеш през огледалото. Да сложиш макияжи по лицето, мажи ги. Вече с 4 такта само още питаш важи ли? Не е като да влезеш в плаза, ми си стърсе хуй на плажа. Пазят ме, но май отново ще повикам. Те очите ми загледани са, но май ще припадна, защото на всички е позната ситуацията странна. Как от някъде излиза на шмърка на млада дама, чака я колана, чичка тръгва да се изповядва на коленце, на краченце, на ушенце. Ще му каже, че прави всичко, а че чака кинтата ще й покаже. После връща тя използвана в салфетки, ния райно тя там среща втори чичко паричко и вика дай за него кинтите салфетки са, но знаеш ли защо? Защото сам ги печата върху трупа на дърво. Ако не можеш да си поръчаш сервитьор с салфетки, не те смятам за човек. Ало, барманчето, 2 пакета салфетки, държета, таблетки, пико, анфетки, силиконови принцеси чупят стойки от вратата, физиономии размазани, ботокса е в лицата. В тоалетната по тройки разчертани огледала, тарикати, селски пръчки харчат бащина пара. Лични тъпи гьоси въобразяват се на мутри, на интересни правят се пред недоклатените мухли. Цяла седмица на муфти, мамо, кво ми купи? Чакат уикенда да дойде, в клуба обсъждат клюки. Пред салфетката се кръстят, смисъл дава им в живота, за комуната сте да, всичките за там сте прота. Мамини синчета, вратка Чичо уше прави, ма и те са в Кюба. Със салфетките бе мани, бате мани. Стига толкова скубни драми, ако свърши ти пакета на ти вече армагани.